абсолютно заслужена победа. Доминирахме и контролирахме си мача през цялото по време. Има може би там 30 минути, 35 минути, когато да получихме гола. В този период, това, което ме много е досло и говорим си по този въпрос, нали, психологически трябва да сме много по-стабилни, кога получим гола, просто да продължаваме да играем това, което искаме да играем. Успяхме да си отбележим и гола на полувремето, което ни помогна психологически. Вече второто полувреме контролирахме абсолютно игра. Успяхме да си отбележим още един гол и ни стана много по-лесно. Абсолютно заслуга на футболиста. Говоряки за победенията, сякаш във възможно най-добрите моменти паднаха и трите гола за Славия в началото на двете полувремена и в края на първото полувреме. Еми, кога вкараш гола, винаги е добър момент. Винаги се радваш, нали? Колкото караш повече, там си няма значение. Да, си за сигурно психологически ни помогна тези гол, втория, който отбележихме на края на полувремето. И говорихме си вътре в Суперканата. Ние просто, мога да съм и честен, абсолютно вкарахме си четвърта гола. Нали? Това, което направихме при гола на тази глупост, което направихме при гола на Спартак Варна, абсолютно наша грешка. Това не трябва да го правим повече и ако не го правим и се представляваме в същите мачове по този начин, аз мисля да няма да имаме проблем. Какво е състоянието на двамата футболисти, които заменихте принудително? Не ми умора. Умора, това ми се иска и говорим си постоянно с тях. Миналия матч срещу Хебар, малко ми излъгаха и това ми умора много по-често не да се тига ръце, да направим смена, да влиза свеж човек и той да се раздава на 100%. Започва ли да влиза Славия в най-добрата форма? Никога не се знае. Сега да се влизаме в най-добрата форма. Ние гледаме матч за матча, сега се готвим за следващия матч и не знам кой го бъде 19-10, са правили ЦСКА. ЦСКА. Значи готвим се за ЦСКА и това е.